И здравейте хора, аз съм Цецота и днеска играя на Counter-Strike 1.6 CSGO Mod 21, ако сте ми гледали последните клипове. Извинете, че пуснах два клипа, един след друг, просто без да исках, се обърках. На предпоследния си клип мислех си, че не съм успял да го пусна. Но хора, успях да пусна друг вече със сигурност, защото успях да погледна. Просто не съм изчакал достатъчно време и аз точно не разбрах какво съм направил. Но да хора, сега имам малко повече време, няма клипа ми да е 6-7 минути. Ще бъде 9 минути, ми се струва, че мисля да го направя, обаче мястото на компютъра ми точно и аз не знам дали ще достигне. Аз мисля да играят контртерористите. Ма не. Хора, преди малко като играх, имах скиновете, а вече ги нямам, не знам защо. Какво ли натиснах пак, аз точно не знам. И успяхме да победим, само да сме терористите. Не. Това оръжие няма скин. Заради това тръгвам със съвсем Заради това знаете, че може да няма скин. Вижте колко яко нещо. Як. Как съм сложил. О, как много цъка. Толкова не съм играл, че чак още не съм загрял. Пича успяваме хедшотни хора. Но ще имам малко да ви покажа. Вижте такъв скин имах. Обаче, ако имам пари за емката, може да ми даде за скин. Ножовете и бомбите също имат скин. И пистолетите, обаче аз още пистолетите и ножовете и на оръжията точно не винаги имам скиновете. Но сега ще ви ги покажа. Взе, че говоря малко тихо, малко ме боли гърлото, може да се каже. Някой хвърли флашка и да имам късмет да успея да попадем. Не. И сега да видим дали имам пари. Аз сега ще се запазя пари, обаче ще се пробвам да не ме убият от началото. Не един кил да успея да направя. Да цени на флашката, човек. Аз обрезайте се малко, От начало отборите трябва да ни помогнат, те нагърнат. Трябва да скупя куршум. Само да няма някой тук, що че откача. Съм с някакво малко. О, нямам пари. Хора, успях да умъря, защото тая тъпата емка няма куршуми. И ме прецакаха. Но да, може и сега да имам скиновете. Не се знае. Вижте, на терористите всички са скинове. Не всички. Аз ако играя от полицайите, просто ми е много сложно да убивам хората. Не знам защо, обаче аз обичам да играя от терористите. Имам пари за емка. Той няма скин. Не, че с скин е много по-върховно игра. Играта е много по-върховна и много по-хубаво направена. Според мен. Но да, хора. Стига сте с плашка, човек. Това ще видим. Ще спомня да стигнем.
Пича, не знам колко шума поне успях да го оцеля, но не успя да умре. О, мога. Не съм успял да завърши почти. Ари, побеждайте, този път искам да отида в престъпните терористи. Терористи. О, този страйкер, този скин също го имах. Но да, хора. След малко ще трябва да спра клипа. Тук пича, ако не го убият, не знам. Ето, те нашите не са много добри, те нашите са слаби. Видите, и аз съм слаб. Не мога да кажа, че съм велик. Върховен. Най-добрия. Но днеска играх и просто оставаха 10 игри, не 5 игри даже. И аз успях да направя 11 кила и бях на първо място. Играх от полицайите. А от терористите също е. Обаче не съм играл с емки с такива. Играх с оръжие, дето започнах първо с него. Не го знаете. С него. И изведнъж взех една емка, защото почти всяка да би стоя, но артилерията го бях продължил с него. Ми най-добре да си взема емката и да отида да се пробвам да убия някой. Този скин, без скин, това едно и също може да се каже, защото просто има оръжие. Сега имах скин и сега изведнъж нямам, че много ме дразни мен. Просто аз не мога да разберат къде ми гърмят. Не мога да играя просто човек. Моля се да се пусна от терористите. Моля се. Хора, моля се да съм терористите. Това аз просто не мога да. Брат, страйки отиди са пък полицайите. Но са не види на работата. Това точно заради страйкер съм махнах. Аз нещо не обичам да играя с страйкер в отбора. Само един път играх. Два. Пича пък играй с... ти си сериозно ли? Как ще играеш с това оръжие пък тук дет? Ще убият на място човек. Да, човек, тъкво са махами му повеждават. Добре. Скиновете ми са изчезнали. Сега скаже